постигаме целите си. Смятам, че е добре да бъдем скептични, особено в днешно време, когато от всякъде сме заляти с такава информация, за да може всеки да намери това, което най-добре му резонира и това, което на него ще му помогне. Така че ако и вие се чувствате така, още по-добре, тъкмо ще имате реални доказателства и ще видите дали това за вас работи и как работи за вас. И така, срещнах се по-късно с Майя Сидерова, тя също участва в демонстрациите и видях реални ефекти от практиките върху мен. Пак не ми беше достатъчно напълно да приема това, което се случва. След това се запознах с Ирена, с Дари и повратната точка за мен дойде през месец март. Тогава ми попадна книжката на Маргарет Линч, на една американка. Тя се казва Tapping into Wealth. Да потупваме за богатство. Това, което, започвайки да работя с убежденията си за парите, бях изумена. Въобще не съм си и представила, че аз нося такива неща вътре в себе си. Какво се случи? Аз съм родена в семейството на учителка и инженер. Майка ми и баща ми от малки са научени и са живяли в трудолюбие. Научени са, че парите идват с много труд, с много работа. Освен нормалния работен ден, за да имаме достатъчно, че да преживяваме, се е налагало да работим допълнително, включително и ние със сестра ми, включително и земеделие през лятото. И моята парадигма и моя модел за парите е бил, че да, пари се изкарват, ама с много труд, с много здрав труд. Майка ми и баща ми обаче научих, че когато влагаш душа и сърце в това, което правиш, винаги има резултат. И съм им изключително благодарна за това. И така започнах своя професионален път. Най-напред като секретарка, след това като инженер компютърен, последствие, понеже обичах това, което правя и правих това, което обичах, станах продуктов менеджер и накрая стигнах до управленски пост в една компания. Голяма компания българска и тогава почнах да печеля добре. Работният ми ден обаче започваше в 8 сутринта и завършваше най-рано в 8 вечерта, много често в 9 и в 10 вечерта. Тогава много се гордеех с това нещо. Типично за младежките ми години казвах, дрей, колко съм важна, тук отивам на работа и виж колко много работа и колко неща зависят от мен. Какво беше моето очудване да разбера, че започвайки да работя с книжката и потупвайки по моето убеждение, аз на дълбоко ниво подсъзнателно не съм вярвала, че заслужавам това възнаграждение. Ако тогава някой ме беше попитал, ти заслужаваш ли си парите, ще да кажа, да, защото правя това, допринасям толкова на съзнателно ниво, със сигурност. Дълбоко в себе си, обаче аз не съм вярвала и за това какво съм правила, оставала съм до късно да си доработвам, така че вътрешно за мен аз да заслужа това, което получавам. Откривайки това нещо, започвайки да работя с тези убеждения, аз изпитах огромна лекота. Отново правех нещата, но този път не защото трябва, не защото да се доказвам на някой, а вече защото искам. С любов и с лекота, с голяма лекота. И така, ето ме днес тук пред вас. Това, което най-много ме впечатли, от една страна техниката, да, вече моя скептицизъм беше напълно сломен и стопен. Техниката е прекрасна за самопомощ. Всички можем да работим с тази техника в къщи. Но много силно, когато срещу нас има опитен специалист, и в моя случай беше коуч, който да задава въпросите, които да ни отведат до тези ограничаващи вярвания. Много говорим днес за тези ограничаващи вярвания, ограничаващи убеждения, но те не винаги са видими за нас. Понякога те са скрити и когато срещу нас има човек, който да ни поведе в това пътешествие, откриваме такива неща, които не съм и предполагала, че ги имам. Колко от вас си поставят цели за приходите? Само 3 моля, сега на листчетата пред вас. Имам празна страничка. Да помислите каква е сумата, която бихте искали да получавате на месец. Като не какво мислите, че можете, а какво ви е необходимо, за да отидете от една
вашето развитие. Да кажем, ако получавате, ясно е, че всички сме на различни нива, ако получавате дадена сума, да добавите още малко, за да имате, например, за вноска за кола, някой за апартамент, друг за да се радва на живота, трети за инвестиция. Следващото ниво във вашето развитие. Да ви помоля да погледнете сега тази сума и да оценим следното твърдение. Не е възможно. Колко вярно е за вас това от 1 до 10? Следващото твърдение, ами ако не мога да го направя, отново от 1 до 10 да го оценим. Третото твърдение, ами ако не го заслужавам. И четвъртото, сигурно ще бъде много трудно. Някой иска ли да сподели как оцени? Няма нужда да споделяте сумата, ако не се чувствате комфортно от това. Как оценихте тези твърдения? Вие мисля, че имате дата. Тоест е напълно възможно. Да. А вие печелите ли тази сума, която написахте? Не за месец, но за определен период. Да. Добре, след малко ще продължим. Ако някой е написал единици, моменти, това е възможно. Да. Примерно за 5 и 6 на първите две и осмици на втори. Добре. Ако е единица и не печелите тази сума, е добре да погледнете по-дълбоко, защото вие печелите явно тази сума. Нередовно. Има периоди, в които печелите. Защото ние печелим точно толкова, колкото вярваме, че можем, колкото вярваме, че заслужаваме, дори да не го осъзнаваме. Дори на съзнателно ниво да си казваме, аз го заслужавам и аз го мога. Ако вътрешно има нещо, което казва, че не го мога и не го заслужавам, това е нашата отправна точка. Не е възможно, при мен е 9. Смятам, че не е възможно в момента. Ами ако не мога да го направя, при мен е 3. Което означава, че убеден съм, че мога да го направя. Стига да имам възможност. Не го заслужавам 1, което означава, че вярвам, че напълно го заслужавам. И сигурно ще бъде много трудно 2, което означава, че няма да бъде чак. Благодаря. Погледнете още веднъж тази цел, която написахте. И сега умножете по 2 и я запишете. Увеличи ли се съпротивлението? Да оценим отново сега тези така наречени ограничаващи вярвания, отново от 1 до 10. Иска ли сега някой да сподели какво се случва с нашето съпротивление? Да, свършим се намали. Намалиха се. Значи отидохме много далече. Зелено на 2. Приказка. Добре. При мен пак са единици. Единици. Аз не чувствам някаква разлика. Значи трябва да се вгледаме по-дълбоко, защото пак казвам, ако ние вярваме, че това го можем и го заслужаваме, това ще бъде нашата отправна точка и ще го получаваме. Да? Не е възможно, увеличи с една единица и достигнах максимум на 10. Добре. Не е възможно. Ако не мога да го направя, си остава 3. Не го заслужавам, си остава 1. И сигурно ще бъде много трудно, обаче от 2 се увеличава на 5. Добре. Ето сега имате всъщност, макар и субективно измерени вашите ограничаващи убеждения и това, което ви спира по пътя към постигането на тази цел. Как мислите, каква е причината, поради която избягваме да си поставяме цели? Видях тук 3-4. Не си вярваме, добре. Друго? Някога не знаем какво точно искаме. Чудесно. Не си вярваме и не знаем какво точно искаме. Някои хората не искат да работят здраво за постигане на цели. Не искат да работят Ами добре. защото човек, ако си постави много висока цел и не се справи с нея и съвъображението му страда. Страх от провал. Да, се разочарова. Добре. Ами да. Имаме и други ограничения, не само за Добре. Точно така е. Всъщност, ние не си поставяме цели, защото се появява този дискомфорт вътре в нас. Макар че във всички книги по личностно развитие, във всички бизнес обучения се казва, че първото нещо, което трябва да направим, за да постигнем успех, какво е? Да си поставим цел. Ние не го правим. Достатъчно висока цел явно. Да си поставим цел. Има доказателства,
не мога да кажа, че са официални, че хората, които поставят цели и ги записват на лист и след това периодично ги преглеждат, е много по-вероятно да ги постигнат, отколкото тези, които не го правят. Но тъй като това в нас събужда тази съпротива, появява се този глас, ами ако не мога да го направя, сигурно ще бъде много трудно, трябва да се спуквам от работа и няма да си виждам семейството. Точно поради тази причина нашия ум ни пази, ние да не си причиниме този дискомфорт. И затова ни избягваме. Всъщност, това е първата стъпка. Работата на техниката е да ни освободи пътя. Тоест, тези ограничения, които ги имаме и които ни спъват ние да действаме, да ги махнем, така че нашите действия, нашите мисли, нашите идеи да бъдат в синхрон с нашите цели. Това е да използваме техника. Добре? И сега да започнем да използваме. Нека да погледнем голямата цел и това не е възможно. Нали всички оценихте за голямата цел? Доколко вярвам в това твърдение, това не е възможно. Почваме да се. Въпреки, че пълно вярвам, че тази цел е невъзможна и непостижима за мен, аз избирам да гледам напред и да се отворя за новите възможности. Въпреки, че вярвам, че тази цел няма как да стане, аз се обичам и приемам етапа на развитие, на който се намира сега. Въпреки, че все още няма представа как ще изпълня тази цел, аз избирам да посрещам всеки ден с радост и вдъхновение. И започваме по точките. Не е възможно. Няма как да стане. Тази цел е твърде висока. Абсурдна. И непостижима. Кой ли печели толкова? Някои може да печелят, но не е ясно. Невъзможно е. Нелогично е. Абсурдно е. Няма как да стане. Невъзможно. Защо ми е притрябвала цел, която знам, че не е възможна?